Moto G55 5G е сред новите смартфони в ниския среден клас с препоръчителна цена 499 лева. Нека видим какво предлага за тази цена. Той е със среден размер с диагонал 6,49 инча, златната среда, нито твърде голям, нито твърде малък и удобен за ползване с една ръка. Сензорът за пръстови отпечатъци очаквано е в пауър бутона, а по отношение на дизайна, рамката е пластмасова. Това не следва да изненада предвид ниската му цена, но гърбът има опция за еко-кожа в 3 стилни цвята – Forest Grey, Smoky Green и Twilight Purple. Тежи 180 грама, което е съвсем приемливо, не е тежък, а дебелината му от 8 мм е съвсем прилична, за да приюти голямата батерия с капацитет 5000 мАч. Той е със стереозвук, но поддържа Dolby Atmos за повече дълбочина, яснота и детайлност на всеки звук, а за феновете разполага изход за 3,5 мм аудиожак. За наслада на очите Motorola са заложили на 6,49 инчов LCD екран, с честота на опресняване 120 Hz и с FHD+ резолюция, с ярки цветове и ясни визуални ефекти. Екранът е защитен с Corning Gorilla Glass 3, а за спокойствие на потребителите се предлага с опциите Moto Secure и Family Space. Те допълнително предпазват както смартфона, така и данните в него. Системата от камери включва основната 50 мегапикселова камера с поддръжка на автофокус и технологията Quad Pixel. Тя включва и обектив Macro за сложните детайли, както и оптична стабилизация, за да може всеки кадър да бъде на фокус, дори ако ръката трепне по време на снимане. Разполага и с 8 мегапикселова ултраширокоъгълна камера за заснемане на пейзажи, както и 16 мегапикселова селфи камера с фейс ретуш за въздействащи селфи снимки. За плавен стриминг и игри без насичане той се задвижва от процесора MediaTek Dimensity 7025 с максимална тактова честота 2,5 ГГц и с 8 ГБ RAM памет. По отношение на паметта за съхранение, опциите са две – 256 или 512 ГБ с опция за разширяване с ползване на карта за памет. Поддържа и 5G свързаност за бързо и надежно мобилно изживяване. Moto G55 5G поддържа и ексклузивни софтуерни функции, като Smart Connect за свързване с таблет, телевизор и компютър с Windows. Захранва се от голяма батерия с капацитет 5000 мАч и поддържа 30W турбопауър зареждане. Ще се предлага в България от септември с препоръчителна крайно клиентска цена от 499 лева. Допадна ли ви Moto G55 5G? Ползвали ли сте смартфон на Motorola от тази серия? Споделете в коментар.